Полицай пострада при масов бой в Пещера. Полицай пострада при масов бой в нощно заведение в град Пещера. Служителят на реда е с контузия на главата. Той бил ударен с маса и стол от ядосани клиенти в местен бар. Причината била, че униформеният се опитал да прекрати бой между две компании. Малко преди 2 часа посред нощ в дежурната на районното управление в Пещера е получен сигнал, че в нощен бар в център на града е започнало масово меле между клиенти на заведението. Към мястото на инцидента веднага се отправя автопатрул от 3 униформени. При пристигането на място констатира, че две групи от лица се бият помежду си. Малко преди появата на полицаите, побойниците са изхвърлени на улицата от охраната на заведението. Между двете враждуващи компании и гардовете се разменят и мручни удари. Градусът на напрежението ескалира. Служителите на реда правят опит за туширане на боя между двете групи. В този момент един от полицаите е ударен с сгъваема маса, дървена сгъваема маса в областта на главата, като е последвал и втори удар с сгъваем стол по тялото на служителя. Униформеният служител е откаран в болница с порезна рана на главата. Участниците в масовия побой се разбягват. На място е задържан един от побойниците. Малко по-късно в ареста се оказват други 4 негови съучастници. Това, което искам да кажа е, че по никакъв начин няма да толерираме такива действия, нарушаващи обществения ред в града. Пострадалият полицай вече се възстановява в домашни условия. В болничния сега за една седмица. След това ще се прегледа наново от лекар и ще се прецени дали ще остане за повече време болнични. В масовия бой са участвали няколко криминално проявени лица, за които има информация, че редовно употребяват наркотици. Единият от нападателите вече е задържан и като заподозрян за участие в побой и обир, но поради липса на улики е оправдан от разследващите. За Код криминално, Емил Кацаров.